Здравейте, българи! Аз съм Стоил и за мен беше чест да посветя живота си за България. На 13 май 1876 г. в Сливенския Балкан, след тежък бой и предателство, турците обезглавяват Стоил войвода, един от най-храбрите войводи на априлското въстание. Роден в село Енджекьой, той още от млади години става хайдутин, а по-късно войвода на Сливенския революционен окръг. Събира чета, организира въстанието и се сражава с лъвско сърце в Дряновския манастир и околните Балкани. Дори ранен и обграден, Стоил войвода не прекланя глава. Умира като истински български юнак, с оръжие в ръка и с непреклонен дух. Неговата саможертва и безстрашие остават завинаги в памета на народа като символ на българската чест и воля за свобода. А сега всички главите ниско-долу, в безсмъртната чест на Стоил войвода. Почети паметта му, като харесаш и споделиш това видео и последвай Българофил за още велики българи.